Здравейте, българи. Абе, Борисов, ти на какъв се правиш, бе? На изпаднал германец ли се правиш, на американски войник ли се правиш, на какъв се правиш? Не те ли е срам пред цяла България открадна милиарди, бе? Милиарди открадна от държавата. Ти какво си мислиш, че няма ти се потръси сметка ли? Ще отпазат ченгетата ли? Твоите роби, мутрите? Няма да стане, Борисов. Много добре знаем всички българи колко пари си откраднал. Борисов, България в момента е в гибелно положение. Ни главен прокурор ще спаси, ни Доган ще спаси, ни Певски ще спаси. Борисов, ти открадна с твоята шайка много пари. Народа в момента има нужда от дезинфектанти, храна, пари. Цяла Европа раздава пари под карантина. А ти произвеждаш маски и отиваш и се лезеш като какаракуда в ефир и казваш: България произвежда маски. Боже, пази България от такива бокуци. Борисов, България е в много тежко положение. Отваря резерва, ели всичките пари, къде сте ги откраднали от държавата, ти, Пеевски, Доган, цялата шайка, ги събирайте и ги раздавайте на народа, защото след кризата ще ви погребеме живи. Бокуци, мръсни.